хора, здравейте! Айде бързо, отиваме на пикник. Вчера филма беше много як. Да, беше много як. Уф! Уф! Хайде, къде са турбите? Хайде! Бела! Ето я. Бела! Женска. Ух! Айде, бъдете Вижте, тук намерихме едно хубаво кученце. Чакайте, там има някаква пещера. Май има вампири. Страхва тази пещера. Нека да сте тук. Кали, защо си скачулка? Светло е. И Не не знам. Чувствам се странно. Нещо е така отвътре ме кара да се скривам от слънцето. Не знам защо. Защо хубаво е времето? Не знам. Кали, просто си махни. Не! Кали, какво ти има? Трябва да отидеш на доктор. Не, няма да ходя на доктор. Абсурд да ходя на доктор. Добре, Да, влези не в си къщата. добре. Да! Не! Вие добре ли сте? Не. Еми, Гладна съм. искаш ли сандвичи, бургери, хот-дог, чапки? Не обичам тези храни. Как така? Това ти е любимата храна. Уф, хора, чувствам се много Трябва да странно. отидеш на доктор. Хайде. Няма. Аз трябва да веда на доктор. Не.